Здравейте, аз съм доктор Габриела Ангелова, лекар и преподавател в Медицинския университет град Пловдив и днес ще си говорим за Principium колаген марино. Principium колаген марино е хранителна добавка, съдържаща морски колаген тип 1, пролин, хидролизирана хиалуронова киселина и витамин С. Ключови съставки за поддържане на млада, еластична и здрава кожа. Колагенът е най-разпространената белтъчна структура в човешкото тяло. Той служи като вътрешна скелетна мрежа, която поддържа формата и здравината на кожата, ставите, косата и ногтите. Особено важен е за тонуса и еластичността на кожата. С напредване на възрастта обаче, производството на колаген в организма започва да намалява. Освен това, фактори като оксидативен стрес, замърсяване на въздуха и прекомерно излагане на слънце ускоряват разграждането на съществуващия колаген, което води до бръчки, провисване на кожата и загуба на плътност. Какво прави колаген марино по-различен? В основата на формулата е натикол, висококачествен морски колаген тип 1, произведен в Европа чрез устойчиво аквакултуриране. Той е хидролизиран, което означава, че е раздробен на малки пептиди, лесно усвоими от организма. Клиничните проучвания потвърждават, че натикол увеличава плътността и еластичността на кожата, както и че намалява видимите бръчки. Друга основна разлика на морски колаген идва от това, че комбинира колагена с неговите основни градивни елементи или прекурсори. Това е пролин, който е една от главните аминокиселини, необходими за синтеза на колаген, и витамин С, който е незаменим кофактор в образуването на колаген в организма. Тази комбинация осигурява антиейджинг бустер ефект върху дълбоките слоеве на дермата, демонстриран от инвитро проучване, проведено върху фибробластни култури, което показва 115% увеличение на синтеза на колаген при условия, стимулиращи двумесечна употреба на продукта. Формулата е допълнена от хиалуронова киселина с ниско молекулно тегло, която прониква дълбоко в кожата и осигурява хидратацията на кожата отвътре. За кого е подходящ? Колаген марино се препоръчва при всички признаци на стареене на кожата и лицето, както и мимическите линии и бръчки, отпуснатата кожа и фотостареене. Препоръчва се курсово приложение по 3 месеца, повтаряни няколко пъти в годината. Може да се използва заедно с топикални продукти, като кремове и серуми за синергичен ефект върху еластичността и плътността на кожата. Морският колаген се препоръчва и като добавка към локални лечения за стрии, защото стимулира производството на собствен колаген, който възстановява структурата на тъканите. Каква е дозировката и начинът на прием? Морски колаген е наличен в двуслойни таблетки, лесни за преглъщане. Дневната доза от 4 таблетки осигурява 2,5 грама чист морски колаген тип 1, който в комбинация с неговите прекурсори дълбоко подхранва красотата на кожата с антиейджинг ефект върху по-дълбоките слоеве на дермата, до които локалните лечения не достигат. За оптимални резултати приемайте сутрин на гладно или между храненията. Продуктът не съдържа глутен и лактоза, което го прави подходящ за вегани. Principium морски колаген е не просто добавка, а вътрешната грижа за красотата, която работи там, където е най-нужна, в сърцето на вашата кожа. Повече информация и линк към продукта ще намерите отдолу.